На 2 май църквата чества, празнува и светло отбелязва паметта на свети цар Борис Покръстител. В тази година обаче, освен честването на паметта на този велик светия, роден, ние отбелязваме 1150 години от покръстването на българския народ. И естествено е в това време ние да се върнем назад в нашата история, в онова време и отново да се припомним подвига на покръстителя на българския народ, свети цар Борис. Има много мнения, изказвани по негов адрес, има много теории, които се развиват, че българският народ насилствено е приел християнството поради политически цели. И единствено това е бил водещият мотив. Но нека да видим фактите от другата страна. Ако свети цар Борис само гледаше да приобщи България към тогавашния цивилизован свят, който беше християнски, безспорно, то нямаше да има плодове това привличане към християнството. Трябва убедено да потвърдим, че християнство тук, на тези земи, имало още преди покръстването. И много от прабългарите, от славяните, тайно са изповядвали християнската вяра. И мнозина с голямо облегчение разбират, усещат и приемат това покръстване всички да станат християни. Защото се е чувствал в народа една потребност да се отърве от езичеството и да погледне към истинския Бог, който дава благодат, милост и сила. И ако свети цар Борис е имал някакви колебания в началото, ако е имал някакви други намерения, то ние виждаме после неговата осъзната вяра. Защото едва ли някой, който формално приема християнската вяра и формално кара народа си да я приеме, по-късно би се отказал от своя трон, от властта, от славата, която има, и би се постригал в монашество и да се отдалечи в манастир и там да се подвизава. А в случая ние виждаме именно това. Той е бил мъдър човек. Той е виждал в перспектива. И е знаел не само за приобщаването, че е нужно на нашия народ. Не само за да се постигне едно единство. Но най-вече от християнска гледна точка хората да тръгнат към своя истински град, за който говори апостол Павел, а именно Царството Небесно. И ние ставаме свидетели на този подем, който се среща на нашите географски ширини след покръстването. По-късно приемането на азбуката, мисиите, които се случват, богослужението се привежда, строежа на толкова много храмови манастири, на хора, които изпълват тези храмови манастири, на монашеския живот, който се развива, на творчеството, което извира от тези манастири и храмове. Това е велико богатство, което по-късно бележи този велик златен век. Днес, естествено, ние, давайки се равносметка, че поемаме по един път нашия народ, който е спасителен в миналото, той е спасителен и днес за тези, които живеем тук, в това време. И нашата най-голяма почет към свети цар Борис е не само да запалим една свещ в храма, не само да влезем в този ден да се помолим, но да бъдем носители на тази християнска вяра, която да бъде жива,
която да твори златни плодове в наше време, извирайки от духа на вярата, на любовта и на милосърдието. Амин. Ти поклоним се и